Как хора, аз съм Искрен Цанов и да, днес ще снимам за илюминатите, следващия ми влог ще е за игрите. Но, за сега да поговорим за илюминатите. Илюминат, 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 илюминат. Илюминатите. Хората, които могат да ни убият. Това е първият тип илюминат. Може да ни убие и иска да ни убие. Втория път. Така. Вторият тип илюминати са тези, които просто не им пука и просто не искат да ни убиват, просто са като нас. Но са се отказвали от това да ни убиват. Да, с което ако гледа някой илюминат, знам, че поне един от вас е илюминат. Не, шегувам се. Не съм сигурен дори, че има един илюминат в училището. Макар че виждал съм Виктория с нарисувана пирамида и око на ръката. Да, това си е малко... Не е странно, но все пак, да, разбирате. Правителството иска да скрие илюминатите, но те вече са тук, вече са наяве. Не може да ги криете повече. Откажете се просто. Просто се откажете, вече са тук. Вече сме ги видели, вече знаем, че са тук. Дори има документалка за илюминатите. Защо продължават да ги крият? Няма смисъл. Просто няма смисъл. Така че, по-добре... Сигурен съм, че всяка една държава има правителство, нали? Тогава съм сигурен, че всяка една държава крие по един илюминат в най-строго охраняваната си подземна база. Колкото е странно, е така. Всъщност, илюминатите са доста страшнички според мен. Чакай. Аз съм сам. Винаги снимам сам. Не, илюминати в България. По-скоро като им покажем табела "Добре дошли в България", те ще избегат. Да ви кажа ли вид? Добре. Барак Обама, Ангела Меркел и Бойко Борисов са в пустинята. Гонят ги диваци. Искат да ги изядат. Барак Обама пише: "Ще ви дам 1 милион чизбургера, ако те да ни гоните." Те пак продължават да ги гонят. Ангела Меркел казва: "Ще ви дам 1 милион евро, ако спрете да ни гоните." И те пак продължават да ги гонят. Тичали още време. И накрая Бойко Борисов написал на едно листче. Подал го на главатаря, и те избягали с писъци в обратната посока към селото си. След като вече влезли в Европа, след като вече влезли в Европа, Барак Обама го попитал: "Борисов, какво толкова написа на това листче?" Бойко Борисов отговори: "Ами нищо, Барак, просто че след 1 километър почва България." Моля за овации. Айде. Благодаря, добре. Благодаря ви. Да. Беше ли добър вица? Добре. Добре. Всъщност, знаете, че в миналите ми видеа те бяха накъсани, но имам проблем с мейкъра, в смисъл с частта, която мога да отрязам и да слагам в видеята. Затова почнах да си пиша сценарии, както хората ми казваха: "Искрене, пиши по-добре сценарии." Затова се забавих толкова време, затова не снимах видеа. В смисъл, снимах едно, че е лошо времето, но сега времето се оправи и мога да снимам. Ако влезете във втори ми канал Искрен в повече, може да видите видеата, които качвах през това време, в което не снимах. В това време придобивах опит, гледах видеа, придобивах опит.
Научих малко повече за влогърството и че трябва да си създам сценарий, което е очевидно. Така, да продължим. Илюминатите. Сега ще ви разказвам теорията си. Как, всъщност, моята теория, как сме се появили, от маймуните има предвид, еволюцията. И още една теория на един мой приятел. Така, ето и моята теория. Първо, астероидът, който е унищожил динозаврите и ни е донесъл странни вещества във въздуха. Древните маймуни са като дишали и ме проникнал в порите и всъщност този прах, така да го наречем, мистериозния прах ще го наречем. Мистериозният прах се пръсна навсякъде, от цялата земя се пръснал и маймуните и древните животни са го дишали, пиели са го и са го яли. В смисъл, под формата на плодове, а когато са хищници, под формата на другите, които са яли са яли тревопасни, а те са яли трева, която е била заразена с този мистериозен прах. И така, маймуните са еволюирали, почнали са да ходят и знаете теорията на Чарлз Дарвин. Всеки знае все пак. Да. Всъщност, Чарлз Дарвин е бил невероятен. Бил е предсказал в една джунгла, мисля, че в амазонската джунгла, имало цвете, което е било много дълго и вътре е трябвало да се проведе много голям хобот, но е било твърде дълго, за да се проведе колибри. Да, затова няколко години. Да, бабо. Здрасти. Не. Да. Не. Какво да продумам? Толкова е много ясно. Чао. Така. Затова Дарвин предсказал, че един ден, една пеперуда има много дълъг хобот. И той предсказал, че трябва да има животно или насекомо, което има достатъчно дълъг хобот, за да проникне в цветето. И това се е случило. Наистина има такава пеперуда, мисля, че беше пеперуда, която с дългия си хобот прониквал вътре в цветето и измъквал нектара. Да, този човек е бил невероятен. Но, сега да се върнем на темата. И така, втората теория на моя приятел е, че илюминатите са ни създали. Да, това е теорията. Много гениално. Не, наистина това е възможно. За сега се придържам и към тази теория и към моята. Кой знае, може да сме добри илюминати. Илюминат. Може да съм аз. Ама не съм, не познахте. Да, но, знаете ли какво? Просто илюминатите могат да ни убият, просто да ни убият, но не са го направили за сега. Виждали сте видеото майче във Фейсбук, където човек е в бар или кафене и с някаква веришка, което има камера с висока резолюция и видял как те изяждали някаква жена. Да. Може да е било постановка. Може да е било постановка, наистина, но да. Аз и вярвам, че истина, и не вярвам. На две мнения съм. Не знам вие на кое мнение сте, че това е или просто постановка, или наистина се е случило, защото аз не съм гледал видеото. Просто са ми го казали, че
се случва така, може дори да са ме излъгали. Но, добре, това беше за теорията ми за илюминатите. Макар че много неща са дело на злите илюминати. Имам дори артефакт, който доказва, че има илюминати. И то лоши илюминати. Изчакайте да го донеса. Готови ли сте да видите артефакта, който доказва, че има много лоши илюминати? Илюминат! Илюминат! Чакай. Илюминат! Илюминат! Ще се оправи. Да. Ето, това е доказателството. Това е доказателството, че има лоши илюминати. Така. Да, това беше моето доказателство, че има лоши илюминати. Не, наистина, символът на илюминатите е триъгълник с око. Мисля, че на доларовата банкнота. И да, всъщност на банкнотите от долари има пирамида с око. Така, има пирамида с око. Това значи, че цялата Америка е илюминат. Или Америка е най-наситената с... Просто илюминатите са. Това са хората, това са илюминатите. Ето така със сигурност. Да. Всъщност, добре. Това майче беше всичко от мен. За сега. Както ви казах вече, ще създам влог, в който ще говоря за игрите. Също и за един много як фокус, който може да пробвате с вашите приятели или просто впечатлите някое момиче, което знаем, че всички ще пробваме. Да. Да, фокусът е много як с връзващата се обувка самата. Само си потръсваш кръка и тя се връзва. Да, знам как се прави. Очаквайте влога. Дори мога да го направя още сега. Искате ли да го направя още сега? Искате ли? Еми няма, защото съм взел. Добре. Това беше всичко от мен за сега. За сега. За сега. Добре, това беше всичко от мен за сега. Само трябва да намеря връзки с подходящ свят. Но за сега, това беше всичко от мен за сега. Очаквайте следващото видео. Харесайте видеото, не бъдете хейтери и не давайте палец надолу. Просто дайте палец, защото наистина се постарах с писането на сценария. Сега се постарах с обработката. После трябва да го качвам в YouTube, което ще ми отнеме най-малко 10 минути да го кача. Плюс да се качи вътре в самия YouTube. И да. Дайте палец нагоре, защото наистина много се постарах за това видео. Снимах един епизод, в смисъл, снимах по-рано днес и той се провали, както ви казах, провали се с мейкъра ми. Затова ще снимам вече целите видеа, затова ще си уча по-добре сценария и се извинявам, ако съм се забавил прекалено много с снимането на клип, просто трябваше да придобия опит да напиша сценария и да обмисля обработката на клипа. Наистина много се постарах за този клип и наистина се надявам да ви хареса. До следващия